Здравейте, приятели! Аз съм Кати и добре дошли в моя канал. Абонирайте се за канала, моля ви, защото ни остават много малко абонати до 500. Не спирайте и да се абонирате, защото до края на годината искам да достигнем 1000 абоната. Това ми е новата цел. По молба на моя абонат днес ще направя американски тиквен пай. Нужните ни съставки са тиква, захар, сол, брашно, яйца, сметана, канела, ванилия и масло. Продължаваме с тестото. Пресявам брашното. Принципно маслото трябва да се направи с чопър, ако имате. Ще стане по-лесно, но аз нямам чопър, затова ще се пробвам с блендер. Тъй като съдът ми е по-малък, ще го направя на няколко пъти. Горе-долу се старая да го разделя на половина. Леко съм зле с да меря нещата. Сега трябва да затегнем хубаво. Не са перфектни трохите, но са добре. Тъй като забравих да сложа малко сол и да слагам сега. Слагаме яйцето и започваме да месим. Специално съм си сложила ръкавите, за да не ми се мърсят ръцете, да не ми стават мръсни. Ще си го сложа на плата, за да ми е по-лесно. Какво е? Какво ми се смее? Тестото ни е готово и сме го сложили в хладилника, за да си почине 30-40 минути. Сега правим плънката. Слагаме тиквата в тигана с вода да къкри до пълно омекване. Какво е? Така, приятели, много съм радостна. На 14 октомври, събота, 2023, достигнах 500 абоната, докато снимам клипа за тиквения пай. Така, не спирайте, още 500 до нова година, по-бързо да ги стигнем и ще го понясваме. Така, да продължиме с пая. Ето, нашата плънка е готова. Сега ще ще сложим тестото вътре в тази тава. Тъй като когато разточвах тестото, то се залепи за точилката и не стана. Затова втория вариант беше да поставя тестото отдолу на дъното на тавата и след това с тенджерата натиснах толкова горе-долу дебелина. И сега с пръсти оформям отстрани, за да стане по-тънко. Така, сега с ножа ще изрежем ето така отстрани. Сега ще сложим тенджерата, докато се пече, за да не се навдигне. Също така съм нагряла печката на 190 градуса предварително и го слагаме за 15. Докато блата ни се пече, ние ще си направим плънката. Сложила съм си тиквата в подходящ съд за блендиране. Момент. Сега изсипвам 2 яйца. Ще изсипам захарта. Продуктите ще ги видите долу в описанието и техните грамажи. Сипваме сега сметаната, малко ванилия, 3 капки, малко сол,
и канела. Толкова достатъчно. И сега разбиваме. Готови сме, вече ще го слагаме в блата да се допече. Сложих хартия за печене, за да не се залепне. Да си сложа ръкавиците. Уха, невероятно. Така, приятели, блата ни е почти готов. Сега ще сложим и пюрето. Готови сме. Ще го слагаме в фурната за още 50 минути. Аз съм много изненадана, че трябват 50 минути. Така, вече след 50 минути, най-накрая, нашия пай трябва да е готов. Олеле, уха е невероятно и изглежда много хубав. Сега ще го извадим от фурната и ще го оставим да изстине. Леле, изглежда невероятно. Така, приятели, това е крайният резултат на американския тиквен пай. Нека да го пробваме. Получи се доста добре. Има уникален мирис и много е приятен на вкус. Тъй като аз не ям много тиква, това е доста добре за хората, които не ядат тиква. Доста е вкусно. Така, абонирайте се за канала. Не спирайте да се абонирате за канала. Лайкнете това видео и до други срещи. Чао!